Еге, тук хората, които ще пътуват към Холандия. Айде! Чутаме. Айде си вик, газ! Тук е малко Ралф. В отпуск съм, брат. Звъни на колегата. Стягаме се за тръгване към летището. Оп, че ще дръпне с хвилата нагоре. Сви ми так. На границата тук не можа да мине чек-ин. Ама, вече. Еми, Чевка, ще гледаш този запис, брат. Глоби са го пуснали в крайна сметка. Да, да. Обаче звъни на колегата, че съм в отпуска. Така, чакаме. Тачи, покажи как чакаш. Ние в Юли имаме, но не те бриха. Стоян е нов. Чакаме метачица. Ето, пристигнахме в Холандия, Айнховен. Първа спирка. Его Ванката! Здрасти, Ванка! Драго ми е, брат! Лути ли? Лути. Давай, бързо! Как има? 15 минути не съм горе. Давай, ето. Кооо! Майна! А, здраве! Има? Здраве, че бе! Е, улицата е. Ооо, вах се тук на гей улицата. Или трепат комари. Много комари има тук, за това така си. Да. Сига с тия палцвия, човек. Като футболист. Е, Ванката навкарва тук. Входната врата. Добър вечер. Е, тук. Тук ще спим. Трима човека трябва да спим тук. И така я легни да покажи колко е място. В Холандия. Иля. Слушайте, как ми тръгна. Глава, много се радвам, че сме тук на твоя празник. Аз също се радвам, че благодарим, че наприем. Че възе. Можеш да очакам. Че наприоти, че назе, че на нахрани и на напои. Е, да. Ама знаеш колко и на тебе да ти е трип. Ай, да, да, да. Тот аз тук не го бръз за трип. Да, ти не го бръз за трип. Съвен се го обикам. Такова. Ама, още малко и това завърши свърши, брат. Стига да снимаме.